Здравейте, хора! Много съм радостен, в тези 6 ден съм получих този приятел. Искам да играя Клан Battle, обаче никой не иска. Така ще ви покажа снимка сега как ми се е паднал. И ще ви покажа снимка откъде ми е Graveyard. Ето има Epic Sunday. И сега се връщам. Ето е снимката. Първо място. Той ми е взел 2 тавърни, ми в тази горния 384. Аз надявам се само ето този тук. И направо му взех Graveyard и Goblin Barrel централни. Ето така днес без да очаквам ми го даде. Също така за Graveyard. Ето как съм изпаднал. 354 гол. Вадим 4 Barbarian Hood. 40 милиона. След това X-Ball и накрая легендарната Graveyard. И сега се връщам. И здравейте, хора, върнах се. Пишете в коментарите какъв шанс е за легендарна. Моля ви. Много ми е интересно. Напишете ми някакъв текст Graveyard. И това беше от мен. Довиждане.